трета част на типовете играчи на уличния футбол. Благодаря ви за лайковите сабскрайбъри. Сега ще продължим видеото напред. Осият! Готов съм, че играме ли? Защо не си взел пак обув? Аре бе, така че иди там. Безгрешния! Заблеяния! Аре бе! Този, който винаги му се допикава през матч. Аре бе, Тонка, идвай! Сега имам само да си изпикая ти. Сега. Готов съм! Аре да играем! Аре, Тонка, ти си! Дай! Абе, брат, малко ми се пика, може ли да? Преди малко такова съм. Хора, това е последната част от тази серия и това ще бъде края. Надявам се този клип да ви е харесал и така. Това беше финалната част от 3 и лайкайте видеото, subscribe, защото мога да се завърне.